Yeah, that's
беше Божия син. За пей тръгни с алилуя ми, за пей алилуя ми. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. 5, 6, 4. Че тук няма хижа, не се надява на злато пари, там на небето за мен се приготвя домов Христа ли и златни стени. Oh.
i od ostrovi dalečni gori. Из града си ще забравим всяка болка и тъга, вечна песен ще е горе в небеса. Щом травата там ни видне, с радост се и ще възкликне. И нагоре сам ще видне, пред Исусовия трон. Какъв пример ти ще дадеш пастирска жена? Да не говорим и за останалите.
Така че всеко, по всеко време лекаме и може да стане. Може да стане, както и казва апостол Павел, казва, и не, че е 50-ти се го измисли, че има грама. Заедно, първо, мъртвите, при глас на архангел, ще чуят Божия глас, ще станат и после ние всички заедно ще бъдем грама. Аз го вярвам, два пъти ми е показано грамването, единия път може би заради брат Ивано Герман, в завода съм и изведнъж както си работехме там и някои от работница, айде, тръгнахме нагоре и аз му Иван, грабването, той вика, аз остава. И му казвам и той, знаеш, с кощи се помолих и казах, абе, вика, веднага Господ ти отговори. Господи, ако има грабване, мен ме остави да видя какво ще стане с Израел. Абе, какво те интересува, какво ще стане с Израел? Ще стане това, което Бог е казал, това ще стане. Но той какво си мисли, че така иди си и ласи? Да. Ами викам, нема да те граби. Ти щом не искаш, мен ме остави и той е записал се. Иван от Герман не искате да не граби. Ще го имах предвид. Така че да бъде Божията воля, както каза, ето рабинята ми, Света Богородица, ето, рабинята ми да бъде според волята, да бъде с неговата воля. Аз искам, аз не искам. Добре, други ще пеем. Още една. Ще дойде скоро Спасът. Ще дойде скоро Спасът. Брат, брат Панчо предложи една и сестра Верка предлага още една. Ами добре, вече и две. Казвайте коя пече. Чудната река. Чудната река, да. 5-6. Ти наред караш, чудната река, ви добре? Да, тук е наред карахме сега, да. Да бе, хубава е тази чудната река, все хубави песни бе. Има. Какво е казала тази бабешки песни? Абе, е. И бабешки песни, тия чудесни песни по базар. Те искат там да им танцуват, затова искат други песни. Да, те искат. А тази песен не става за танци. А зная на много чудна река, със свята зелена вода, я тихо тече и блестика сълза, познаваш и тази река. О, душо, побързай сега, при тази зелена вода,
тече през Божия храм, повярвай ми има там. И който жаден да дойде да ти, душа си от грях да оби, а който приеме Христа от Стара Загора, от Бургас, не помня откъде, едно и също нещо. Брат Петре, изтиваме, ние сме от евангелски семейства, нещо става с нас, пропадаме, падаме, ставаме, нещо става с нас. Викам, ходите ли редовно на църква? Ами разредихме ходенето на църква. И в събота дойдеха това семейство от Бургас. Дали вие ги видяхте там? Жената оплашена, момчето те пък не ми казаха, че е техен син. Аз не разбрах, че е техен син. Това слабо чудо. Е много зле. И аз се питам, ходите ли на църква? Еми много редко ходим вече на църква. Ето е, тая песен бабешка ли е? Не. Да разваш Божия храм и ето това се получава. Те са разредили ходенето на църква, всичко вече си знаят, всичко могат, всичко разбират и семействата им пропадат. Семействата закъсали. Нали? И казвам го това, за да чуят, да ме чуят, нали, те казах и тия остава за горе, ще дойдат. Нали, те в събота извака. Нека ми чуят. Не оставайте събиранията си, както някои имат обичай. Не знаеме какво става. Зареждаме се там в църквата. Която и ще да е църква, среща с Господ. Амин. Не ти харесва тая църква, иди в другата. Иди там, но търси Бога, търси общението с християнство. Защото тая жива вода тече през Божия храм. И хората там, и там се зареждат. Така. Нали, и Господ е свидетел, да, за това, което е написано тук в тази книга, че е така. Че Божието Слово наистина тече пред... Ама може и дома да чете Библията. Разбира се, че може. Ама няма това помазание, както във Божия храм. Разбира се. Няма това. А сестра Верка, песента, която... 353, нали? 353. Да. 353. 353. През брачните последни дни надежда славна ни крепи, че скоро думи истини той ще бъде цар и господар на си. Ще дойде скоро спасът, ще го посрещнем и с песни. До деме ще били вътвори, ще дойде той на облаци. Ще дойде скоро спасът ни, ще го посрещнем и с песни.
Учителят яви се в облаци, ще дойде скоро Спасът ни, ще го посрещнем ли с песни, да ден и нощ ще били в зори, ще дойде той на облаци, а си очакващи свети, ми грабнати ще бъдем ли, да срещнем Спаса в облаци, нас надежда утешава всичца ми, ще дойде скоро Спасът ни, ще го посрещнем ни с песни, да ден и нощ ще били в зори, ще дойде той на облаци. 3, 6, 1. Кога ме заплашва тъги буря и врагът ми шепне, върни се назад, макар мрачен пътят, обидал съм аз, че област изчезна, че звярат от нас. О, Господи, ти помогни, гради
къщата да е дошъл от фарисеите, фарисейските началници да яде хляб, ония, които бяха там, го наблюдаваха и ето, застана пред него един човек, болен от кръсти. Исус продума на законниците и фарисеите и рече, позволено ли е да се лекува в събота, а те мълчаха. И като хвана болния, изцели го и отпрати. След това им рече, кой от вас, ако осел или вол му падне в кладеница, няма, веднага да го извади в съботен ден. И не можаха да му отговорят на това. И като забелязваше как поканените избираха първите места, каза им притча, гледах вече пчелата на тройки. И като за така, каза им притча, когато те покани някой на сватба, не сядай на предното място, да не би някой между поканените от него да бъде по-почтен от тебе. И да не би това, който е поканил тебе и него, дойди и ти каже, отстъпи на тогова място и тогава ще отидеш посрамен да вземеш последното място. Но кога отидеш, бъдеш поканен, иди и седни на последното място, за това, който те е поканил, кога дойде да ти каже, друже, премести се по-горе, тогава ще ти бъде чест пред насядалите с тебе. Защото всеки, който превъзхожда себе си, ще бъде унизен, а който се смири, ще бъде въздигнат. А и на тогова, който го бе поканил, рече, кога даваш обяд или вечеря, не кани приятелите си, нито братите си, нито родините си, нито богати съседи, да не би да те поканят и те някога и да получиш отплата. Но кога каниш, правиш гощавка, кога даваш гощавка, кани бедни, маломощни, роми, слепи и ще бъдеш блажен, задето те не могат и ти се отплатят, понеже ще ти бъде отплатено, кога възкръснат праведните. Като чу това, един от насядалите с него на трапезата рече му, блажене, който ще яде хляб в Царството Божие, а той му отвърна. Един човек приготви голяма вечеря и покани мнозина. И в часа на вечерата изпрати слугата си да каже на поканените, дойдете, понеже всичко е вече готово. И почнаха всички като наговорени да се извиняват. Първият му рече, купих си нива и ще трябва да отида да я видя. Моля те, извини ме. Другият рече, купи си 5 рала волове и отивам да ги опитам. Моля те, извини ме. Третият рече, пожених се и затова не мога да дойде. И като се върна слугата, обади това на господаря си. Тогава стопанинът на къщата се разсърди и рече на слугата си, излез по-скоро по стъгните и улиците на града и доведи тук бедните, немощните, ромите и слепите. И рече слугата, господарю, извършено е, както заповяда, и още място има. И рече господарят на слугата, излез по друмищата и плетищата, и колкото намериш, накарай ги да влязат, за да се напълни къщата ми. Защото казвам ви, никой от поканените няма да вкуси от вечерята ми, понеже мнозина са звани, а малцина избрани. С него вървеше множество народ и той се обърна и им рече, ако някой дохожда при мене,
и не намрази баща си, майка си, жена си, и децата си, братята си, сестрите си, та дори и самия си живот, той не може да бъде мой ученик. И който не носи кръста си, а върви след мене, не може да бъде мой ученик, защото кой от вас, кога иска да съгради кула, не ще седне първо да пресмете разноските, дали има каквото е нужно за доизкарването им. Та кога тури основите и не може да я доизкара, да не би някак да почнат да му се смеят всички, които гледат и да казват, този човек започна да строи и не вежа да доизкара. И никой цар, отивайки на война срещу друг цар, не ще седне да се посъветва първо, дали може с 10 000 да противостиви налогова, който иде срещу него с 20 000. Инак докато е онзи още далеч, той ще изпрати при него пратеници да молят за мир. Тъй трябва всеки от вас, който се не отрече, тъй проче, всеки от вас, който се не отрече от всичко, що има, не може да бъде мой ученик. Солта е добро нещо, но ако солта загуби сила, с какво ще бъде отправено? Нито за земя, нито за тор е годна и свърнат я навън. Който има уши да слуша, нека слуша. Амин. Постоянно фарисеите и законниците го дебнеха, дали от зърната ще направи. Дали вие знаете, говорил съм по този въпрос, като обехме в Израел, нашата екскурзоводка в събота каза, моля ви се, в събота не дейте да снимате с камерите, некоя камера да не бъде ударена от камера. Има такива фанатизирани, нали, забраняват да се снима. Има такива селища на тези фундаментални. Ортодоксални юдеи. Ортодоксални юдеи, които в събота не ползват на сълчок. То не спеша, защото това е работа на никъде не пише в Библията в събота да не ползваш асансьор, никъде не пише в Библията да не снимаш. А ето това, те са го нагласили вече, както ги и днес, ако дойде Исус, пак ще ги изобличаваше. Къде го намерихте? Къде? В кой закон? В кой закон? И така той изцели човека и го отпрати. И им каза на тези, кой от вас, ако сели или волно падне в това, да не няма веднага да го извади или си чака да мине съботата в неделя да го извади. И те не можеха да отговорят. На поканените на гости забелязат, че всички гледат да седат на първите места. Извинявайте, дете на първите места, може да седат. Но аз от опит съм забелязал, нали, помна това случай, нали, и други случаи. Има един само, ще ви кажа, брат Петър от Марчаро ни покани на Ислан, беше 2 май. Той е бил с една група войници от едно дърво. И е чул глас, Петре, ставай и гагай, власт е и лад. И той е скочил, побегнал и казал на войниците, бягайте, а те пошали да смеят. Ей, това повърхи ли се, кой му стана, бе? Обаче следващия момент пада снаряд, точно там и ги избива всички. И той остава жив. И артилеристите, нали, аз съм говорил с артилеристи, един офицер в артилерията, вика, артилеристите си правят такива опити. Целът некоя дърво. Избират си мишена. И целът нещо. И те по същия начин и Господ е знаел, че той е брат Петър е там. Но той каза, брати и сестри,
Знаете ли, защо Господ? Защо Господ ми каза да чуят младите, защото ние вече повече млади там вече са. Защото моята жена беше гарбаща и докато аз бех на фронта, тя се е молила ден и нощем. Господи, да върнеш мъжа ми да се отгледа на децата. И Господ ми предупреди, ако беше атеистка, и аз ще идва за ним. Да чуя си я младите, защото ние им говорихме, те си ги, а, не, тя ще повярва. Нека повярва. И така, покани ги, обаче аз тогава се гледах да седна на последните места, но така стана, че всички места се заеха. И за мен не остана место, аз останах без место. И тогава брат Петър стана, той беше дна. Тя беше една дълга маса такава по двор, той стана и вика сяда и на моето място. Така че да язвиха ме, целото село ме видяха, че се махна първото място и изпълни се това. Това слово аз тогава чете гимната и се старах винаги отзад. Да съм послушен на това Божие слово, да не се бутам назад. Е, някой път оставих без стол, нали? Един път останах без стол на едно... на един събор на педизатните църкви в село Ягодово. Имаше събор, аз съм бил младеж тогава, много давна, било се ми родило преди повече от 50 години. И насядаха в един двор и накрая за мене не остана място. И аз стоях прав, но то не е било случайно. Защото като стана брата да говори пастира там в Предицателния съюз, имаше събор и той говори, той е прав, всички са седнали, той е прав и аз отзад градината стоя също прав срещу него. И той казва, брате и сестри, всички сме християни. И баптисти, и методисти, и православни. Обаче трябва да ви кажа, че християните представляваме като един съд, една чаша с мляко. Отдолу от лайката са православните и католиците, после баптисти, методисти, адвентисти и други. И каймака сме ние, педесетните християни. Не знам как съм го погледнал, обаче ни се срещнаха погледите и той наведе главата към. Ами, брате и сестри, въпреки че сме каймака, все пак трябва да се смиряваме. Как ще се смиряваме, ако мислиме, че сме каймака? Ето една лъжа, която се пропава, ние сме. Но то се отнася за всички такива, които мислят, че са само те. Защото във всяка деноминация има хора, които светят. Така е. Бог ми е дал на мене откровение, че има спасени православната църква. Никола Велев, братовчет на баща ми. Никола, ти спечели вече живот. Не само той, след това ми се даде няколко свещеници, отдолу към арци свещеници, светят, лицата им светят, спасени, православни, от католическите. Иоанн Павел II, Господ два пъти ми дава сън, че ходи с бели дрехи, макар че го хулят. И вика, папата е антихрист. Никакъв антихрист не е. И не само той, и други католици. Пенсиатните, Павамара Димо, някои я познават от Пенсиатна църква, в бели дрехи, но с синя престилка. А синия цвет е символ на вярност. Тя е била вярна на Бога и е устояла до край. Георги Тодоров. Небето посрещна Георги Тодоров с арфи, когато той е починал. Дали казаха, че е починал. И други, и други. От конгрешаните няколко души, баптистите, от всяка деноминация Господ има в небето хора. От всяка деноминация. Не са само пенесят, не са само каймака, и не са само православните, не са па и само и католиците. За съжаление има такива, които си мислят, че са само те. И така казва Исус,
да не избираме първите места, да не ви да ни посрама. Като отиваме на събрание или некъде, но някои църкви има такъв обичай, че първия ред е за родините на пастира или на някои такива приятели. Нали? Първите. Но наистина пък апостол Яков говори за това, да не би да постъпваме лицемерно. И като видим един човек с лицапани, оплесени дрехи, да му каже, брата, я стани от тук, като се е там отзад и дойде някой с по-добре облечен и по този начин постъпваме лицемерно. При нас дойде един човек, ние се събирахме там мощно време, до един час, аз се чудах как съм их издържал и как съм издържал, че след до един час сме стояли там и оттам тръгвам от Конгрешанската църква пеша до Младост. Нема преводи през душа. Пеша. И така съм ви казал, че по пътя сме заедно сме пътували с този. Айде да ми го казвам. И дойде този човек и казва, видях, че се свети. Аз съм тръгнал да съм убивам. Какво ще ми каже? Как съм убил? Защо съм убил? Вижка, дома е ад. Моята жена е магиосница. И нощно време идват разни бесове, разни вампири, таласъми, вълци, мечки, лъвове, мачкат ме, събуждат ме, не се живее. Оп-оп! Не се живее. А да не се подпира полно. Нещо се пъти. Какво става? Моето не пречи. Добре, добре. То си е добро и ми аз се съм. Аз се пале тук на ъгъл, на ъгъл, на ъгъл, прехи за това така. Тройка ми не трябва да се... Ела бе, брата, ще се молиме, бе. Молихме се и молихме тия духове, магиостнически. Той доведе другата събота, вика, може ли да доведе и жената? Доведе и жената. Доведе и жена му. Молихме се и тя се оправи. Може да доведе синовете. Доведе двама синове и те се оправи. И той започна да ходи на църква на зъбчето. Обаче пастира му казал, брате, извинявай, а той ходиш с едни такива шаечни дрехи от бал и му викаха, нали? Бежали такива. Ага. Абански. Иначе те са много топли, това е топло, ама. И той му казал, абе тук ще идва един чужденец, моля ти се, мини и седни отзад, да не те види, накрая българите видите и са облечени. И той се съблази от престана да ходи на църква. Е, от тая дума, обиди го и какво е това? Един чужденец, да се подмажем на чужденци. Така че може да седете на първите, може на вторите, но където ви канат на банкет, примерно, в Министерския съвет, не дайте да седете на първите места, защото те са за министър-председателя и за Министерския съвет не са за вас. И слушайте тия съвети на Исус и ще видите, че те се изпълняват. Макар да изглежда, че са дребни неща. И по-натам му казва на този, който го е поканил, давай обяд или гощавка на хора, които не могат да ти върнат, тогава ще ти бъде отплатено горе на небесата. Защото, нали, аз съм чувал и сестрите там по на село и родините казва, отиваме да разнесеме за здраве, примерно, в църквата. Аз носа и другата носи, аз си давам и тя ми дава и ние какво, кого нахранихме? Нахранихме се. Себе си. Себе си. Еди и други. А има по някоя, по там, висът около църквите и главни хора, добре и на тези да отидат да занесат на такива, които са главни. Не казвам да не разнасяте за здраве, но да разнесете за здраве на оня, който е гладен, защото той от сърце ще каже, Бог да те благослови, да си жив и здрав.
ще ти благодари и Бог ще те благослови. И тогава ще бъдеш блажен. Като чу това един от насядалите, каза, блажен е на който ще яде хляб в Царството Божие. И тогава той му разказа за тази вечера, която един човек даде вечера и покани гости, обаче всички започнаха да се оправдават. И като се оправдах, какво правеха? Ми лъжиха. Купих си нива да отида да я видя. Той до сега не я ли е видял нивата? Може и да отиде някой да си купи нива, която не я е видял и не я знае какво представлява. Лъжи направо. Другия вика, купих си волове да ги опитам. Ето тогава не си ли ги опитал? Не си ли видял тия волове? Теглат ли, теглат ли? Айде, он има оправдание, дето се оженя. Нали? И тогава той се разсърди, кой е господар и заповяда на слугата си да събере, да отиде по стъгните, по плетищата и къща да се напълни. И накрая какво става? Оказва се, че поканените са недостойни. А не поканени. Така ще бъде и в Небесното царство. Много хора, които са поканени, казват, а, аз нямам нужда от Господ. Аз съм добър, аз не слуша, аз не пия, не издевлявам на жена си, не кърза. Аз нямам нужда от Божието царство. Аз нямам нужда. А другия, който е се оплескал в грехове, той знае, че има нужда. Той знае и ще отиде на сватбата, ще отиде на църква, ще потърси. Да не говорим, нали, че и между нас, ако се огледаме по църквите, не можем и да видим много високо поставени министри, генерали, макар че има генерали. Аз познавам генерали, които вярват, нали, пред мен са изповядвали, че вярват в Бога. И министри, че вярват, ама са единици. Високо поставените, те си мислят, че нямат нужда от Бога, но като дойде злото, като закъсат, тогава виждат, че техното величие нищо не струва. И казвам за това не, за да се присмея на този генерал, но нали, аз съм свидетел на царението на жената на генерал Шивков, който по това време командваше ракетни войски в България. Неговата жена беше докторка, доктор Шивкова, се разболя от рак, от истери, доста време и генералът се разболя от рак. И се обажда от правителствената болница и пита, Савке, какво направи ти те оздравява? И знае, молих ми се на Бога, Бог ми цели. Помоли се и ти. Абе, аз вече го направих, ама не вярвам да има Бог. Не вярвам да има Бог. И генерал Шивков умря. И тогава е питър майор Никол. Кастана така, че един удрява, а другия умря. Викам, един я повярва, а другия не вярва да има Бог. Бог ги изцелява, аз не ги изцелявам. Един я повярва, че има Бог и Бог го изцели. Другия вика, помолих се, ама не вярвам да има Бог. И така ще се окаже в съдния ден, че много хора, които са били презирани от другите, ниши, нищожни, са напълнени сватбената вечера на Агнеца Божия, а тия, които си мислят, че са много добри, са си намерили работа, а и ние си намираме работа, ами днес кай да няма напълна църква, ще си намерят друга задача, друга работа и затова тия, които са редовни, ги поздравявам, че на друго место няма да получите това присъствие, помазание и сила, освен в църква. Нито на стадиона, нито в ресторанта, нито на големите банкети. Нали, ето аз съм бил на такива големи банкети, че съм ходил по чужбина. Не съм се чувствал. Нали, бех на един банкет в Одеса, на който присъстваха големче от Съветския съюз тогава. Председател на Търговската палата на Съветския съюз. Министър на не знам какъв си. И
дадаха ми думата там и аз да говоря. И веднага после завъртеха работите. След моята реч почнаха да говорят, че работническата класа, не знам какво си и така нататък. Но не се чувствах като както се чувствам в Божия дом. Бех на банкет в Белград. Там наистина до мене седеше пак адъютантът от лявата ми страна до мене и се представих, че да аз съм адъютантът. И си говорихме и за бъдещето, че войната в тази книга съм го описал, че смъртта на Тито и на Славя ще бъде направена парчета. Това, кой е казал Тито, той ми го каза. Това е 63-та година, войната стана 80-та година. Не, 80-та почина Тито. Както и да е. Но ви казвам, на един банкет бех в Кайро, голям банкет, и там един стана да говори нещо и да се подиграва с Света Богородица. И аз се помолих, не се помолих, а си казах в ума си: Господи, от тая трапеза няма да сложа нищо в устата си. На тия нечестивци. И тогава този равин, който прислугваше, дойде с една тава, дълга тава, и всичко, което беше пред мене, го сложи в тавата, обра го, взема го и го отнесе. Все едно, че му казах. И аз се насърчих. И казах на търговския представител: може ли да напусна банкета? Разбира се. Напуснах банкета и той, който се подиграваше със Света Богородица. Чуйте ме, пастири, защото говорите против Света Богородица. Той остана да чете некво стихотворение против Света Богородица. На този банкет. След този банкет, аз си отидах в канцеларията и арабите почнаха да ми носят грозде, пъпеши и викам: какво правите? Съкът нещо. Ти си човек на Аллах. Те са разбрали, той се подира, аз станах. И вечерта, същия той, пристига, не вечерта, ама следове. Колега, той е някакъв търговец. Абе, може ли да вземеш, вика, колата на Мерцедеса на търговския представител, аз се обади, защото катастрофирах. Викам, какво направих? Абе, тия раби, бе, тия раби, тия цигани, бе, тия почали ги псуха. На какво вика? Абе, вика, на кръстовищата всички свират и никой не дава път. И аз, за да не се удара в тех, да не се удара, защото е опасно, вика, ако удариш некого, после мога те съдат тук, не дай си Боже, па да стане смъртен случай, не мога да се отия в затвора, не мога да ти мъкнат от тук. И мах, вика, и в една топол. Ударих се и се залепих. А той следовет, вика, имам една много важна среща, вика, с един арабин там търговец. Ела да ме изтегнеш. И аз останах така да стогите и вика: Господи, той ли нечестивец, сега ще вода да му помогне. На този богохулник ще хода да отдава. Хода ли да му помага? Но понеже си казал: правете добро и на враговете си, отивам да му помогне. Изтегнихме го там, докарахме го до търговството и той отиде на тази среща, не знам какво направи. Сутри и тази привели ми: колега, абе, имаш ли конопено мъже? Викам: защо ти е? Да не си решил да си бе? Абе, не бе. Още, нали ти казах, че има една много важна среща. И бързо отидах, окъпах се, преоблекох се и съм блъснал вратата, вика, и до 6 се прибира от 2 часа, а ключовете са отвътре. И съм спал, вика, на вратата. На вратата. И аз си мисля: заслужаваш се. Добре, вика, че съм оставил просъщо отворен. Да се вържа, вика, с едно мъже от горния етаж, да влезе през прозорите. Викам: съжалявам.
тук ние електрокарите, ние имаме само телени въже, така пише, ти даме едно телено въже, да ти върш, нали, теглите са с телени, колата също телени. Отива и викам това, преди ти я отземе место с другарите, те имат такива конопни въжета, дай Боже. Дай Боже. И този човек много се е променил след това към мене, даже ми препоръча негова родина да ме запознае, защото съм бил много стабилен човек, имал племеница да ме жени за нея, викам, а не бъде. Но мисълта ми беше, на тия банкети, не съм се чувствал добре, както се чувствам на Божия дом. Както се чувствам по време на Бога. Нали, там едни други се величаят, хвалят се, едни други. И ядени колко искаш, ама в яденето ли е? Не. В яденето ли е? Така че на тия трапези Господ да бъдем на Неговата трапеза. Амин. И Той ни кани. И тая вечер ни кани. Алелуя. Пойдете и яще. Пийте от живата вода. И така Господ ни дава пример, че много от тия, които са били поканени, за съжаление, нека да видят лицето на Бога, защото са се отнесли с презрение към тая покана. И по-надолу той предупреждава, в тая дебелата Библия, на библейско дружество казва, който не се откъсне, там така се е прави, който не се откъсне от родители, от роднини, от богатство, от ними, не се откъсне, не е достоен да бъде мой ученик. А тук не е правило, защото в превода в Гърция превод е, който не пренебрегне баща си и майка си. А тук е да го прави, който не намрази. Едно е да намразиш бащата си, друго е да го пренебрегнеш заради Исус, заради Бога. Да го пренебрегнеш заради Бога. А там пише, който не се откъсне от баща си, майка си, извинявайте тук, че има някои сирове и дъщери, да не казвам и мои приятели, на които народът казва, айде бе, кога ще го отрежеш от пъпната вас, повече или твоята дъща? Да, да. На 20 години и ти му обуваш обувките, ти му се, дали си му станала рубиня на си. Кога ще го откъснеш? И така си ровете дъщерите и идва време, когато трябва да се откъсне от майката, да се откъсне от родители и да бъде, да стане Христов ученик. Нали, казва ми в Германия, като век там питат ги бащата и майката, вярваш ли в Бога? Ами не вярвам. Тогава напускай ми апартамента, отивай на квартира, живей както ти искаш. Докато си при мене, трябва да ходи с мен на църква. И по-натам Господ дава пример за един, който решава да построи кула, но не знае дали ще му стигат парите и трябва да седи и да си направи сметка дали ще може да изгради кулата, за да не стане за смех. Така той предупреждава ония християни, които тръгват след него, които искат да станат монаси или свещеници или пастири и след това да не станат за смех, защото има много такива, които са го направили и са станали за смех, а и за нас се отнасят. Като тръгваме във вярата, трябва да устоим до край. Или пък кой е оня цар, който ще води война с 10 000, срещу оня, който идва срещу него с 20 000 и няма да седне, да се посъветва с своите кучене и дали ще може да устои с 10 000 срещу той, който идва срещу него с 20 000. Ако
не може да устои, праща пратеници да иска мир. Тъй проче, всеки от вас, който не се отрича от всичко, що има, не може да бъде мой. Султа е добро нещо, но ако султа изгуби сила, какво ще се направи? Ще се подправи. Нито за земя става, нито за тор, освен да се от човеците. Това е тая къса, 14 глава от Лука. Ако имате въпроси, питайте, ако имате да кажете нещо, казвайте. Тази жена, която ми каза това откровение, казва, че пастирите се окупирали в молите, само те говорят, и дават думата на хората, и дават да има откровение, видение, те какво кажат. А Господ иска, който желая, който иска да каже нещо, да каже свидетелство, да благодари на Бога, имате дума. Но имаме такъв опит. Някой може да има пророчество, някой може да има откровение, някой може да има сън. И така аз сънувах сън, че пред мене има една стена и на стена от тази големи писано е написано, големи друг е написано Второзаконие 20.10. Тая сутрин ми сънувах. Второзаконие 20.10-15. Кога приближиш до някой град, за да го превземеш, предложи му мир. Ако се съгласи на мира с тебе и ти отвори порти, целият народ, който се намира в него, да ти плати данък и да ти работи. Ето пак неправилен превод. Целият народ, който се намира в града, да ти стане подданник, да стане твой народ. Виждате какво е важно? Превод. Бог предлага мир. Мирният договор. И всеки, който приеме мирният договор, става подданник на Бога. А тук да ти плаща данък. Това много е важно данък. Ще го видим и в гръцкия превод. Това иска да каже Господ за това, че иска, чака от нас. Той ни предлага мир, сега е време да приемем неговите условия. За да станем негови поданици. Но и да принасяме плод. Какъв плод? Да даваме десятъка. Не, да разнасяме Евангелие. Добре, има ли някой да каже нещо? Некво свидето. Да, казвай си така. Благодаря на Бога, че някаква болница бях много зле. Благодаря на вас, които са молихте за мене и на теб, брат Петре, че помаза една дреха, която беше Боби донесла и облека вечерта, беше в събота вечерта. Събота, да. Да, и слава на Бога, добре съм вече. Добре си. Лекарите какво казват? Няма проблем. Еми, аз ходих на ядрено-магнитен резонанс и се установи, че имам хроничен панкреатит. И това нещо, дето за 2 месеца и половина ми ставаше лошо, да. И не можех да хода, не мога да стана от леглото, нямам сила. И отслабнах 10 кг близо за 2 месеца и половина, защото не мога и да ям. Не а сега си храниш нормално? Сега всичко е окей. Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! Амин. Добре, друг някой? Няма. А, къде си? Малко ще седна. Благодаря за молитвите, братите и сестрите. Дължа да ни подкрепят в молитва за бебчето, което чакам, с проблемът на сърчецето му. На бебчето. Сърцето му има проблем. Чакаме да се роди в началото на май. На май? Да, ще се роди, но има проблем с сърцето. А това сърцето там, клапата? Да, да. Да. В момента се чувства добре, добре да ще реали, да, но като се роди... Още малко, още 2 месеца. Да, началото. Ами Господ да помага. Да, да. Не, благодаря за молитвите. Вие знаете, че тук идва една сестра.
Галина, с нейната дъщеричка, лекарите бяха казали, че това дете е с аномалии и трябва да се махне. Обаче бащата беше казал, няма да пипете бебето. Каквото се роди, такова, че си го гледа. Ма може да има, не ме интересува, няма да пипате бебе. И то се роди съвсем здраво. Сега е, може би, нали, идва тук да го показва. Тя постоянно се моли за него, благодари. За Бога всичко е възможно. Имаше едно, ние се молехме за брат Стоянчо от Есен, ли беше град Есен, Германия. Те имаха момиченце и 12 години искаха да имат още едно дете, обаче не се получава. И писаме едно писмо, ние се молихме църквата за Ели, казва жена му. Тя забременя, роди едно момченце и същата история. И там лекарите казали, има някаква аномалия, това дете трябва да се махне, това плод, той казал, няма да го пипате детето. Плод се роди такова. И то се ражда се с аномалия, че няма връзка между дебелите и тънките черва. И там му казват лекарите, детето сигурно ще няма да може да устои, обаче става така, че там, където са се събирали, са се опирали тънките и дебелите черва, се получава перфорация и на едното и на друго. След това те се отделят и се получава едно черво и се получава връзка между дебелите и тънките черва. И тогава брат Стоянчо казал на лекаря, е това сега не е ли чудо? А той казал, е, тя природата се компенсира. Не е верно. Тя природата се компенсира, те нема. И един ден се звъни, идват брат Стоянчо, дома у нас, и го служи на масата, ето го той, дето, нали, имаше проблеми с него. Така че Господ върши чудеса. Така, вярвайте за това детеце, Господ да извърши чудеса. Друг има ли да прослави Бога? Кажи на моята братовчетка обаче, на моята братовчетка детето, и му правиха операция. То беше по същия начин, без връзка между червата, да, му така, правиха да, операция. На този, на брат Тови, на сина му Симеон също му правиха операция. Той имаше и друг, той имаше хидроцефалия, имаше порок на сърцето, всичко това се оправи. Така че не отвърляме, да не помислите, че сме против лекарите. Те си вършат работата, но Господ върши чудеса. Господ върши чудеса. Добре. Знаете ли нещо за Любомила? Да, да, кажи. Вече тихачко говоря, като се чуда, като се приближавам. Сестра Ани, наша сестра, да, с перволета са се чули и тя перволета ми предаде, че Жоро, брата на Любомила, е бил с сестра Ани. И споделил с нея, че иска да уреди някъде да настани Любомила. Любомила в психиатрична болница. Да. Ама добре ли е това? Да се допитаме до Бога. Абе не е това добре, но вися. Те, доколкото знам, не ги държат там. Те ги подържат един месец и ги викат да си ги приберат. Нали, може да ги полекуват нещо. Да. Нали, поседат там психиатрата и после ги... Да. Да. Обаче това лошото е за брати, че той не може да разбере, да, да, че Любомила си има проблем. Да, а той вика, тя се прави. Тя се прави. Се прави. Много се е карал, много забележки и прави. Сестра ми казва, никаква любов няма, братска любов към Любомила. Брата, няма любов, да, да, към Любомила, да, винаги на мило косури, това да е така, иначе на противно, бързанила си така. Така че на Любомила е трудно положението, да се молим за Любомила. А, се молим и за Любомила сега да бъде Божията воля да я развърже, да я освободи. Да се молим и за Любомила, Господ да я развърже.
да я освободи. Майка и преди да си отиде ви каза, моля ти се, грижете се за Любовила. Нема кой да я погледа. Нема кой да я погледа. А има брат, разбира. А има брат. И се моли ми за Любовила. Пак ви казвам, имам информация от такова място, че банките ще дигнат лихвените проценти. Оние, които са вземали заеми, да си върнат на времето заемите, защото после ще плащат много пари. Това, което Господ казва, не е случайно. Който взима заем, става слуга на заемодавец. И тук, нали, сестра, тези там, ако можете, помагайте, ако трябва нещо да се прави, Антуанета се освободи от тия заеми, защото те цял живот ще е така, ще се върти с тия заеми. Ще се молим и други нужди, ще се молим и за Мирослав, молете се във вашите лични молитви, молете се за Норчето, за майка и за сестра и тая има племенички там. Господ да се смили нейната сестра, нали се е отказала от кръщение за Святия Дух, отишла и към Иван Вълков, те не приемат това кръщение, но да са живи и здрави. За други... Маргаритка и Димо. А? Маргаритка и Димо. Да се молим и за тази сестра Маргаритка, тя е останала сама, мъжът е починал, чувства се. Който може, нали, ето Панчо има телефона, особено сестрите, тя се радва, ако някоя сестра и си обади по телефона, да си поговорят малко за вярата, е така, да я насърчи. Некои да я насърчи. Важно е тия хора, които са изолирани така, да бъдат насърчавани. Добре, кажи, брат. Моята нужда да си представя Господа ми, да изгони от мен злите духове и да ми подари здраве. Амин. Добре, да се изправи. Господи, слава да бъде вимито ти, благодарим ти, че ти ни се взял. Благодарим ти ми дом, а то е дом. Знаем ли, че в този дом има мир, благословени, има сила за изцелени. И най-вече вярваме, че ти си посред нас със Твоя Дух. Амин. И за това сега те молим, да ни изпълни със силата си. Слава да бъде името ти. Душе святи, молим те в името на Господ Исус Христос. И ни от сърце на сърце, и ни от глава на глава. И нека Твоята сила да премине от темето на главите ни, до петите ни. И да ни цариш, и да ни освободиш от всяка болест, от всяка нещо. Да, благодарим ти за изцелението на сестра Пенка. Да, молим ти за съвършено здраве и на целия им дом и род. Да, молим ти за това детенце, което е в утробата на майка си и има проблем с сърцето. Господи, откуши, отвори лапата да работи. Лапата да работи нормално за това сърце. И това дете да се роди съвършено здраво. Молим ти, Господи, за твоята равиня Любомила. Тя вървеше много добре, но се подхлъзна, Господи, и тръгна по тия дискотеки и ти предупреждаваше мястото на християнките и на християните, не е в дискотеките, но тя се подхлъзна, отиде там и ето сега се намира в тежко състояние. Нейният брат ли ще облагодава в психиатрична болница. Ние те молим да бъде Твоята воля. Ти си мощните сили да я развържиш и да я освободиш. И да не е такава болна, че да стига, нали, да стига някакви скандали или нещо да прави. Но явно е, че не може сама да се оправя и затова има нужда от помощ. Помогни, Господи, някои сестрички, които са по-свободни, да могат да се изприятелят с нея, с каквото могат да й помогнат, ако трябва да й помогнат в почистване на апартамента,
ако трябва да ни помогнат в готвене, Господи, за да може тя да се приобщи по-близко към нас и ние към тази, защото ние в църквата сме едно семейство. Ако трябва някоя сестра срещу заплащане, ще ни плащане да ни помага. Помогни, Господи, какво да направим, но най-вече те молим, я развържи от този дух, който е логичен. От този комунистически дух, тя постоянно повтаря комсомола, този комсомол да се махне от ума и от мислите. Господи, освободи от този дух, развържи от този дух и твой дух да се достани в сърцето на Любомила. Мицерия и помилвай, Господи. Сама баща и си премина, майка си отиде, брат и остана, но той има. Неговата пък съпруга си премина и той следа двама синове. Господи, помилвай го и него, благослови го и синовете го благослови да порастат. Вярвай ми, деца, слава да бъде любовите. Молим те за Бойка, да ни цариш съвършено, бъдрите. Господи, молим те за Антоне. Милост, Господи, помогни му да си върне заедните. Да не закъса и да се оплете. И другата Бойка, средната и тая в заеми, да не се заплете тия заеми. Молим те за Ели, Господи, и знаеш нейните проблеми. Молим те за дядото на нашия брат в Лагоев град. Как си казваш тя? Владимир. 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 Молим ти за Владимир, Господи, допусти го, изцели го, помилвай го. Излизи за него. Господи, молим ти и за Митко Царски от Пазарджик, който има проблеми с сърцето. Притеснява се много, много лекарства пие, ходи по лекари, не се променя, много изнервен. Мир дай в живота на Митко Царски, той е биш пастир в Пазарджик. Господи, но са го изолирали, ти знаеме причината, ти знаеш. Благослови и неговия внук Сергей, помилвай го и той е младеж, иска да си довери другарка, вярваща другарка, помоги го да си довери вярваща улица, Господи. Сине на видос, вини се на всеки един от нас. Помилвай ни, благослови ни, молим се за Мартин, сина на Витя. Намира се в такъв, как се казва, лекуват и там наркоманите, помогни го да се измъчат наркотиците. Комуна се казва. Остави го съзнание и разбирали, че трябва да бъде кръстен. Благодарим ти за Трапенка, за изцелението на панкреаса. Слава да бъде лимито си. Благодарим ти. Благослови, Господи. И сестра Поли, Димитър. Амин. И на Поли, и брат ни племеници, родини, всички, целият дом. Молим ти, Господи, за брат Панталей. И цели кръка му, Господи. Амин. Молим ти за Теменушка, съвършено и целени. Амин. Милост за брат Мирослав. И цели кръка му, Господи, да се изправи в коляното и да се прибере до другия крак. Милост, Господи, за сестра Гергана. И цели очите. Амин. Милост за сестра Розалия и Кристина, Господи, ето тук нещо, че Кристина се е хвърлила пред някакъв камион и едва не я е прегазил камиона. И тя е изповядала, че той е демон и казал, хвърляй се пред колата, хвърляй се бързо пред колата. Молим ти, Господи, мили се над Кристина, развържи от води от този бял. Това е демон на шизофрения, на лудост. Напусти тялото на Кристина, с душа, болестен, залин и чист, напусти тялото. Амин. И ти там, където Бог се оприял място. Милост за сестра Кинка, Господи и цели. И нейните внуци, Божидар и Димитър.
благослови ги, помилвай ги, имам за брат Тинчо и цели го съвършено. Молим ти, Господи, и за сестра Светелина. Амин. Дай съвършено здраве и съвършено изцеление. Благослови баща и Господи, брат Йордан, помилвай го. Дело за целия дом, Господи, разпържи този дом. Ако срещу този дом е изговорено клетва, заклинание, магиотите са, разруши ги, Господи. Амин. Ето е писано за теб, че ти ще разрушиш делата на дявола. Молим те, разруши делата на дявола в дома на брат Йордан. Амин. Разруши делата на дявола и нека да се явят Божите дела. Амин. Милост за страх Йоанна и за Кирил. Пази го, Господи, да не го съблазни света. Молим те за Юлиан, Господи, помилвай го. Също те молим, младежите опази ги. Амин. Да не ви смукне света, съпласите на този свят. Господи, благослови брат Панчо и неговия дом. Благодаря ти, Господи. Брат Тодор и дъщеричката му. Милост, Господи. Молим те, Господи, помилвай твоите люди. Сестра Мария, благослови. Молим те за брат Владимир. Господи, ето той стане и повяда, да бъде освободен от бесове, от духове, които го притесняват. Духове, болести, зли и нечисти, дух на шизофрения, в името на Исус, махайте се от живота на Владимир. Отивайте там, където Бог ми определил място и лице, връщайте. И не увреждайте друга душа. В раните на Исус, това е изцерен. Господи, порасти. Сърцето на Владимир, поръси мозъка на Владимир със своята кръв и очистива. На всеки болестен и зъл дух, духове, зли, болестни и нечисти, напуснете живота на Владимир. Заменяме ви с дух на сила, любов и себевладение. Благослови баща му, майка му, брат му, Господи, освободи брат му от дух на хазар. Развържи го и освободи го, Господи. Слава да бъде лимите ти, молим се за сестра Теменушка и Христо и Панталей този дом. Пази този дом, благослови този дом, молим се за Христо. Аз съм кръстник, Господи, да не го смутне света, да не се отклони в този свят. Моля те да го ръководиш, да пратиш ангела си, да му говори, да го пази, да го предупреждава. Амин. Молим и те за младежите в България. Молим и те, Господи, за децата на България. Молим и те за родителите на България, които не искат да кръщават децата си и така ги лишават от благословения. Господи, помилвай ни. Илос Исусе, Сине Давидов, молим и те за тия братя и сестри, които ги няма между нас. Там, където са, по домовете, посетени, молим те за новчето и царият съвършено, освободият съвършено, Господи. Отношенията с сестра и майки да бъдат нормални. Помилвай ги, Господи. Да, Господи. Молим те за сестра и помогни, говори на църв, в нощно видение. Съблазнена е, накарали са я да се откаже от кръщение святия дух за друг години там, до този пастир. Моля те, Господи, да не би да те оскърбила души святи. Помогни, говори на сън и пази и трите ти деца. Да, Господи. Трите и дечица опази ми живи и здрави. Алилуя. Да не ги съблазнат и да ги настроят срещу православните християни, защото те имат такъв обичай, баптистите да говорят против православните и другите християни. Молим те, Господи, за всички наши брати и сестри. Да, Господи. Молим те за България, опази страната ни, като страховане от сресение, от война, от природни петки урагани. Ето, днеска ли имало ураган в Пловдив, отрошени дървета, коли, мачкани. Сините, молим те, Господи, да ти пазиш и да пазиш своите чада, където и да сме. Амин.
От това познаваме, че е последно време, защото природните сили се разплащат според Твоите думи, Исусе. Амин. И те молиме да спре това безумие, тая война в Украина. Да, Господи, аз изпомням в Одеса, църквата беше пълна до вратата с братя и сестри. Всички сестри бяха с кърп и забравени. Всички бяха на колене. Тия мои братя и сестри ги обстрелват сега, Господи. Спри това безумие да не се избиват, братя и сестри. Благодаря ги ти управници, Господи. Можете ли силен си да им повлияят? Молим ти за Твоята директна намеса в Украина. Амин. Молим ти за мир в Украина. Амин. Да не плавне по-силна война. Слава да бъде нивито си. Благослови всички наши брати и сестри, които ни слушат. Молим ти, Господи, за тези, които са болни, които са по болничните легла. Молим ти, Господи, за брат Кьони и сестра Севелина, за децата им, за многото им, новороденото им, момиченце, да бъде живо и здраво. Амин. Молим ти и за другите наши брати и сестри, където и да са по лицето на земята, които имат проблеми, допусти ги, благослови ги, изцели ги, слава да бъде и слава ти. Молим ти за брат Христо, който тук спре да посещава, не знам нещо, събитли. Благослови него и целия му дом. Амин. И си сина му и дъщеря му. Помилвай ни, благослови ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолим, да ви се постарате това всички, да ви се помолим. И като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во век и веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе до небесата и се воплатил Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията. И се възнесе на небесата и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Вселенска, Събор и Апостолска църковия, едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако някой не си е взимал от втората част, има тук от втората част на отклонението. За това детенце, което ще се роди, има порок на сърцето.
Виждам един автомобил, който му работи двигателът като часовник. Сърцето ще работи като часовник. За Любомила. Значи виждам на едно тънко дърво се е навила една черна змия. Ето вас ви, че трябва да го прогони велико и си Господ да даде сила. Така за, за младеж, който иска да си намери съпруга. Да. Виждам младоженци. А, дай Боже, Господ ще чуе. Значи, когато иска човек да си намери съпруга, аз съм чувал от един брат още преди десети. Свидетелстваше в църквата на брат Павел Игнатов, още като се събираха в дома. Казваше, че той се е молил и е видял съпругата си в съня си. И наистина това момиче е било факт и са сключили брак. Така че вярвайте. Може би не всеки път става така, но обикновено брат... Така пише Библията, Господ е сватовен. Брат Иво каза, че като е видял жена си, се е молил и Бог му е говорил за нея, но той е искал и Бог да й говори и на нея и той е проговорил. Така че нещата се получават, когато вярваме. Да, ергелите и момите да чуят. За Пантелей и Теменушка ги виждам да се катерят по планински хребет. За Владимир виждам много странно явление. Двама мъже, облечени в черни дрехи, черни ризи, черни панталони и са се хванали и двамата и танцуват. Двамата танцуват, не мъж и жена, двамата мъже. Е така са се хванали и се въртат и дигат кючети и разни такива неща правят. И за Христос на Пантелей сина виждам, че се намира в едноместен каяк и гребе във водоем. Това ще стане гребец като баща. Това е, Бог да ви благослови. Ами, да завършим, кажи. За една сестра от Благоевград, Силвана, за една сестра от Благоевград, Силвана, да се помоли в болница, беше припаднала миналия ден на работа, има епилепсия. Кой дом? Една сестра, Силвана, от Благоевград. Ама, наша сестра, бяха? Да, да. Как се казва? Силвана. Ама не да препредаваме. Силвана. Да, Силвана. Нека да се помолим за Силвана от Благоевград, припаднала е и получила е пресничен припадък вярността на сестра. Господи, молиме се за брат Юлий и за тази сестра Силвана, не знаем и причината, това е демонично нападение, може да е физиологическо заболяване. Молиме те, тази наша сестра Силвана да я освободиш от всяка наследствена обремененост. Амин. Да й простиш греховете. Амин. Ако има изпратени магиотнически заклинания, да бъдат сринати и унищожени. И Силвана да бъде развързана и освободена от твоя демонна епилепсия. Амин. В раните на Исус тя да бъде изцелена. Амин. Да прости греховете й и освободи духе. Амин. Помилвай, Господи, помогни от сърце да приеме мирния договор. И ти си ли обещал, че който от сърце приеме мирния договор, ще бъде изцелен. От всяка болест и от всяка нехост. Да, Господи. Помогни, Господи. Благослови, брат Юли, благослови и Силвана, благослови братята и сестрите в Благоевград. Ръководи ги, пази ги и помагай да не се отклонат нито наляво, нито надясно. Амин. Слава да бъде името ти. Амин. Амин. Ами виждам един мъж, може би като Петър Дън, се села голям, да нема нещо търновиско там, пите, да нема нещо, какво, как се казва, от прераждане нещо да има и да попаднала от проклятие, защото човек, който приема такова учение и приемене, кое е ерес,
Святия Дух се оскърбява и тогава го разпада Злия Дух. Последния момент видях един пумпъл. Едно? Пумпъл. Пумпъл. Е, това е пак нещо. За българския народ, за смирение и мъдрост. Мъдрост. За вяра и, бъд, и мъдрост на българи. Защото за неделя ще има, нали? Неделя да издаде мъдрост, да си превръче към себе си и да не ти продават душите. Господи, молим ти за нашия народ. Неделя предстоят избори. Разумявай ги, като си продават душите за 20 лева и за 50 лева. Ето дават ги по телевизията. Кой ще ми даде 20 лева, ще гласувам. Моля те, Господи, разуми това народ, да се опомни, да се изнеси и да избере достойни синове и дъщери на България, да влезнат в Народното събрание такива, които са достойни за това звание. А тия, които са продажници, моля те, направи да се провалят. Амин. Разкривай ония, които продават и купуват гласове. Амин. Да, Господи. Моля те, изборите да видят при нормални условия да дава происшествие. Да, Господи. Опази България. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. Амин. С домовете ни, алилуя. С родовете ни, слава на Бог. Църквата на Господ Исус Христос на това място. Благодаря. Град София. Да, цяла България. Благодарим ти. Целия свят. Да, благодарим. Накрая се спите за Хилда, накрая. А, да. Господ да благослови. Хилда, Йосиф. Хилда, Йосиф.